Здравейте, уважаемите на GPLAY TV, добре дошли в едно ново видео, където не ще говорим за нещо наистина интересно. Така може би един от любимия ми тип видеа. О, един какво си? Не. Това е малко продължаваме. Днес ще говорим за нещо наистина интересно, може би любимия ми тип видеа, където се насочваме към някакви джаджи, които ни помагат да сме по-продуктивни. Една от любимите ми джаджи, някои видеа, които съм правил, беше за Elgato Stream Deck-а, който ползвам тук и в студиото, ползвам и вкъщи, правихме и за апа на Elgato Stream Deck-а. Днес има едно много интересно устройство, нашите приятели от G-Skill ни дадоха техният хардвер мониторинг, те така го рекламират по-скоро като хардвер монитор, или това е така наречения G-Skill Luigi Dash, което се води като устройство, за което може да контролирате вашето PC. Доста интересно е, че G-Skill са решили нали, да навлезнат в този свят и към нали, това нещо. Като днес ще го разгледаме и ще ви покажа какви функции може да правите всъщност с него. Първото нещо, което веднага трябва да видим е неговия дизайн. Като дизайна малко наподобява Stream Deck-а, но няма по-скоро толкова голяма функционалност. Обаче основната разлика е, че Stream Deck-а, докато отгоре има бутончета и отдолу всъщност има един дисплей, който се разделя, тук имаме директно дисплей, който работи с тъчскрин. Зад имаме Type-C, връзва се спрямо USB 3.0 и имаме стойка, на която седи. Stream Deck-а има варианти, където може, зависи кой модел на Stream Deck-а сте, да си регулирате колко да е високо, колко да е ниско. Тук имаме два варианта. Един вариант е да седи така, където си е доста стабилна стойката, няма никакви проблеми. Ако искате, може да го оставите и да легне самият Luigi Dash. Като по-скоро по-интересните неща вече са в софтуерът на G-Skill и какво може да правим с тази много готина джаджа и дали се заслужава да си я вземем или по-скоро да инвестираме в Stream Deck, ако искаме нещо такова. Така че сега ще се насочим към компютъра, който е тук пред мен, ще вържим устройството и ще ви покажа какви функционалности има то. Вече сме пред компютъра и първото нещо, което виждаме е след като вържаме тук устройството, докато не е заспало, имаме един скринсейвър, на който пише Luigi Dash. Влизаме в сайта на G-Skill и тук имаме в, като на страницата на продукта, на Download имаме софтуера всъщност за това нещо и имаме и допълнително един сензор Panel Team, който към него ще влезаме след малко, което е за колаборацията, която всъщност имат с Hardware Info и с Side 64 от G-Skill, защото това е по-скоро наистина Stream Deck, който е фокусиран повече и към хардуерните ентусиасти. Така, след като свалиме софтуера, инсталираме го и по-то нещо, което правим, разбира се, е да го пуснем. Аз вече съм инсталирал, софтуер се казва Luigi Dash Manager, пускаме софтуера и като пуснем софтуера, ни така директно ни засилват с една готина нали, така, демо страница, където въобщето може да ни покаже какво може да прави този софтуер. И виждаме, че имаме часовник, имаме някакъв вариант, който да си мютваме звука в Windows, имаме медиа контроли, което са всъщност едно медиа бутоните на клавиатурата, имаме от Hardware Info интегрирано това, че може да си да ни показва примерно на ядрата колко мегахерца в момента работят и колко се използват. Другото неща, които имаме е някакъв контролер, който не мисля, че това прави нещо. Имаме такива, които са базови, да ни покажа, че може да слагаме снимки как да изгледат нещата. Явно имаме това да копче, което ни отваря и Spotify, което е интересно. Което всъщност ни сменя към друг таб или към друг фолдър. Това е малко като начин, който работят фолдърите в Stream Deck-а. Т.е. може да имаме различни фолдъри, които за тях с малко ще поговорим повече. Това са някои от най-базовите неща, които можем да правим. Как работи самия софтуер? Така, първото нещо, което виждаме и е много интересно, е тук отясно отстрани имаме различни готови варианти, готови функции, които може да използваме. Примерно, нали имаме сензорен панел от AD64, аудио-визуализер, нали, примерно часовника, нещо интересно, което е тук се показва часовника. Супер готиното е, че повечето той работи с виджети. Всеки от тези виджети има различни размери, на които направим. Което означава, че за разлика примерно от Stream Deck, където в Stream Deck, който вижте, примерно има максимум от 16 бутона, тук може спрямо по виджета, който използваме, да имаме много по-голям набор от бутони. Което е, това е сигурно един от плюсовете на това нещо, че заради тъчскрина, вместо трябва да цъкваме по два бутона да влизаме в фолдъри, има много по-голям набор от бутони. Примерно искаме да сложим часовника, цъкаме на кой размер искаме, примерно 2 на 1, и го дърпаме, тук може да сложим всъщност още един часовник. И след това отдясно може да цъкнем различни настройки как да изглежда самият часовник, което също е готино и интересно. Така, какво друго допълнително имаме? Имаме Luigi Dash Settings, където има различни настройки, които може да се направим, дали да се затваря, дали да се пуска с компютъра, какво да логва, на самия софтуер дали има всъщност тъмна тема и светла тема, това са някакви нормални неща. Така, другото нещо, което
имаме, освен всичките тези неща, имаме и Marketplace, нещо, което имаме и в Elgato Stream Deck-а. Тук можем да свалим няколко допълнителни неща, като честно казвам, този Marketplace е много урязан все още. Сравнение с Stream Deck-а, където го има от много години, не знам вече, 7-8 години вече има Stream Deck, където е пълно с всякакви различни интеграции за неща, от това да го използваме с OBS, до това да си контролираме кружките и лампите, нали, с Stream Deck. Тук нямаме толкова по-голяма функционалност, има няколко неща. Има няколко вече са инсталирани. Допълнителни неща, които са инсталирани, е специален контролер за Spotify, който имаме. И имаме допълнително да си гледаме Twitch чата. Имаме и хората, които се интересуват от акциите, може да си свалиме и да гледаме акции, което пак е интересно по някакъв начин. Другото интересно е начин, защото тук това първото нещо, което забелязах, е, че нямаме всъщност виджет, който да бъде фолдър. Има самият виджет Dash ще работи с фолдъри, имаме примерно тук, кажем, Work Macros или Live Streams. Тоест има варианта да използваме фолдъри, но фолдърите са под самата функция, че те са пейджове. Начинът, по който е направено, Live Streams, например, е, а тук също има и бутон, че Emulate Device Touch, където може да си тестваме, ако не искаме да тестваме върху самият виджет Dash, може да цъкаме се едно върху различните бутони, като всъщност интересно е, нали, че отдолу имаме пейджове. Ние може да се включи да си крейтваме различни пейджове. Начинът, по който се правят фолдъри, е, че ние добавяме хотки. Основното нещо, което работи за някаква допълнителна функционалност, са тези хоткиове. Отиваме хотки actions и всъщност казва, че искаме така да опенеме пейдж. Като всъщност може да правим супер много неща с тези хоткиове. Може да опенваме неща, URL-и, може да екзекютваме скриптове, т.е. за хората, които искат така по-навътре да си кастомизират нещата, има тази функционалност и даже може да работи с някакви аутокодки и скриптове. Машини, след записа открихме всъщност нещо много яко. От Hotkey Actions, от функцията за добавяне на програма, няма рестрикция какъв файл можем да отворим. Което е много, много яко, защото можем да отворим от PNG до .exe и така нататък, но включително можем да отворим Shortcut или директно BAT файл. Отворим ли BAT файл, вече можем да правим каквото си пожелаем. А тези executable arguments са същите като ето тези в шорткъта на всяка една програма. Отворим ли BAT файл, можем да подкараме Python скрипт, можем да си сменяме дори настройки по Windows, можем да правим буквално каквото си пожелаем, да ръкаме всяка една програма, всеки един файл с каквито аргументи пожелаем. Което наистина е много яко и ако наистина ви се занимава няколко дни да си сетнете нещата на хората, Widget Dash може буквално всичко. Но буквално, буквално всичко. И това е. И обратно към Кико. Като другото интересно нещо, нали, че основното нещо, което аз използвам в Stream Deck, нали, че можеш тук да си симулираме и с едно някакво копче се натискаме за някои неща, където, нали, няма съпорт и директна интеграция с Stream Deck е много полезно. Като тук обаче, като цъкнем, примерно, че искаме да симулираме KeyPress, отиваме на Simulate KeyPress, избираме в кой софтуер да искаме и като цъкнем, той ни казва да цъкнем Key Combination, който да се рекордне, което не е толкова готино, защото може би една много готина функция в Stream Deck-а е, че Stream Deck-а детектва допълнителни копчета, които всъщност ги няма на клавиатурата, т.е. на Steam Deck може да си байнеме неща, нали? Байнеме от CS, да си сложиме различните копчета да са от F13 до F24, които ти неща ги няма на вашата клавиатура, т.е. не може да ги цъкнете без да искате и може да ги използвате в Steam Deck, което е една допълнителна функционалност, която Widget Dash няма. За фолдерите, нали, единия вариант е да си го направите с ходки, и другия вариант е, че всъщност имаме и жестове. Ако слайпнем надясно на самият Widget Dash, това ще ни смени самият пейдж или самата страница. Другите интересни неща, които имаме, нали, както казахме, Spotify интеграцията и може би Twitch чат интеграцията. Тоест, ето това е примерно един пейдж, който не е готов, това аз съм си го направил. Едното нещо, което имаме, е може да се върже с нашия Twitch чат. Тук ни излизат различни канали, може да си избереме. Това са канали, които аз следвам. Примерно Blast в момента са онлайн и стримват. Може да цъкна на Blast и сега ще почне да излиза чата, което е приятно за стримерите, че защото е много по-голям от Stream Deck-а, на това нещо можете всъщност да си гледате вашия чат, докато стримвате, което е полезно. Но от друга страна, нещо, което може би най-много липсва в това нещо, което, нали, така го прави да е много по-назад от Stream Deck-а, е факта, че все още няма никаква интеграция с OBS. Ако GSK вкарат интеграция да може и с OBS да го ползваме, това става едно страхотно устройство. Но от нещо, което казахме, нали, имаме и Spotify, логва се към вашия Spotify, връзва се
И когато пуснете примерно някаква музика да върви, излиза всъщност контроли ето тук в самият Odidash и може да го паузираме, може да паузираме музиката, да пускаме напред и назад, което е нещо, което го има по същия начин и в Stream Deck и една функция, която аз супер много лично използвам в моят Stream Deck. И може би най-интересното, което отличава Odidash от Stream Deck е функциите по-скоро за по-така големите хардуерни ентусиасти, защото все пак G-Skill е една хардуерна компания. Тук примерно имаме на 5.4 съм направил на един така тестови пейдж, имаме в виджети от Hardware Info, може да се изберем отстрани и слагаме виджета и може да се избереме буквално всякакви сензори, които имаме на компютъра, да ни показва. Може да ни показва неща за видеокартата, за процесора, за RAM-та, за FPS, какво ли още не, може да си сложим тия неща, което е готино, ако искате да си наложите някакви неща да гледате. Но може би най-интересното, което е малко по-сложно за сетване, когато го свалите тук, може да свалите този сензор панел тим, като има някакви къстъм теми в интернет. И всъщност трябва да свалите ето този Command Panel Tutorial Guide, където всъщност може да скролнете до 15-та страница и да видите как да вържете Odidash с IDA 64. С това трябва да си свалите IDA 64, аз съм я свалил. Минал съм през туториала, често казвам, мисля, че мога да ще има линк долу в описанието за ето този етап, къде го свалите, ако сте с този продукт. И можете всъщност да импортнете тази тема, която ни позволява всъщност следващата страница. Ако слайпнем, защо не мога да слайпна, като ни казва Waiting for Edge 4, която е изцяло кастомизирана страница, която може да ни показва с всякакви различни неща за компютъра, което изглежда супер футуристично. Някакви неща съм бъркал тук с текста, но изглежда супер футуристично, изглежда супер готино за хората, които искат да си мониторват някакви неща за PC-то. В Edge 4 изглежда последния начин, като тук може да си едитваме някакви неща, може да цъкаме повече неща с PNG-та, т.е. може да сменяме някакви снимки, ако искаме. В самия Odidash също може да, на бутоните, нали, да слагате и да импортвате снимки. Не съм сигурен дали може GIF-ове, защото примерно в Steam Deck-а поне може GIF-ове и някакви анимирани неща. Като гледам, що мърдат някакви неща, би трябвало да може и GIF-ове, предполагам. Но тук имаме всъщност да, един пейдж и имаме варианта за хората, които са по-навътре, искат да разцъкат с IDA 64, да си направят някакъв супер готин футуристичен команд панел, където да знаят всяка една статистика за своето PC, което между другото е супер готино и интересно. Със сигурност G-Skill доста интересно са навлезнали с този продукт. За мен това е продукт с огромен потенциал. Доста интересна е цената му. В момента, към момента на записване на видеото, този продукт е на цена от 300 лева в сайта на gplay.bg, т.е. той даже е с 20 лева по-евтин от Stream Deck. Но какво е моето финално мнение за G-Skill Odidash? Тук говорим главно за софтуер. На хартия, поради факта, че е с тъчскрин, имаме размерите колко да са ни големи самите виджети и може да сложим 15 пъти повече бутони, отколкото Stream Deck-а. На хартия това устройство е супер интересно. И така наистина беше много интересно и аз да го пробвам и да го тествам, но по-скоро това е едно устройство, което все още няма достигнат потенциал. Това е едно устройство, което се тепърва са го пуснали от G-Skill и сравнение с Steam Deck, където техния софтуер и техния marketplace е огромен, имат 1 милион интеграции, тук тепърва ще навлизат тези интеграции. Тоест с този продукт вие тук малко залагате на бъдещето или по-скоро ако вие може да кодите по някакъв начин и може да си правите някакви скриптове и така нататък. Така вие си залагате на своите умения да си го интегрирате, да ви е най-удобно за ваш всъщност този Odidash. Сигурност, минуси са факта, че не можем да си контролираме директно OBS с това нещо. Както казах в Steam Deck, има всякакви неща. Примерно Discord е много полезно, директно се конектва към Discord, можем да се мютваме и мютваме в Discord с Stream Deck-а. Може да си пускаме някакви смарт лампи, връзва се към лични смарт приложения. Толкова много неща може да се правят с Stream Deck-а и Odidash със сигурност има същата възможност, като даже често казано, може да има и още по-големи възможности, защото си е доста open software, но тук наистина зависи саппорта и интереса към този продукт. Колкото по-популярен стане този продукт и колкото повече хора знаят за него и повече хора го ползват, това означава, че могат повече апове да се появяват в маркетплейса на продукта и той да стане по-добър. Така че към момента на записване на видеото, по-скоро Odidash би го препоръчал за хората, които искат да си имат някакъв готин панел, който изглежда готин на бюрото им,
който нали, пак да могат да си правят някакви готини функции с тях, със сигурност ще им помогне с работния процес, но по-скоро са по-големи хардуерни ентусиасти и ги интересуват някакви такива функции, като искат да си гледат процесор, RAM, хардуер, как им работи компютъра. По-скоро би го препоръчал за тези хора. Ако вие искате по-скоро да се насочите към стриминга, искате по-скоро така, да си оптимизирате възможно най-много някакъв работен процес, тогава вече бих препоръчал Stream Deck. Но има и другия вариант. Ако имате пари и си угаждате, примерно както виждате тук на бюрото, един до друг и Luigi Dash и Stream Deck е между другото супер готина комбинация. Примерно тук на дисплея мога да си извада да си гледам чата, отстрани имам на Stream Deck бутончета да правя някакви неща и изглежда много готино, защото има примерно някакви сетъпи с по 2-3 Stream Deck, така че за някакви по-големи стримери, така че не вярвам някой да човек с 15 Stream Deck нали, да гледа това видео, но е полезно примерно за хора, които стриминга им е единствената работа, със сигурност е някаква допълнителна add-on, който ще им помогне за този експириенс. Така че да, уважаеми зрители, това беше всъщност G-Skill Luigi Dash. Надявам се да съм ви бил полезен с това видео. Ако ви е харесало, може да оставите един лайк. Ако имате коментари относно това устройство или искате да напопитате някакви въпроси относно него, разбира се, долу може да оставите едно коментарче. Аз ще съм там и ще отговоря на всякакви въпроси и запитвания. Така че аз бях Икончо, отново се надявам да съм ви бил полезен и мога да ви пожелая чао!